Няма как в последното издание на предаването за това лято да не си проверим проблемите, които си се точат в месеците и в годините назад. В този случай поне е така. Отиваме в Русе заради подмяната на водопровода и канализацията там. Какво е свършено до момента и кога ще приключи този голям ремонт? Отговорът за пореден път търси Андрей Кичуков наживо. Здравей отново, Андрей. Здравейте, намираме се точно до станция втори подем, която осигурява водоподаването на град Русе. Част от нея е подновена. Нови километри с водопроводна и канализационна мрежа има вече в Русе. Но на въпроса ВИК още в началото на проекта предупреди русенци да са търпеливи към строително-ремонтните работи, за да последва след това подобряване на мрежата. Тук до мен е и началникът на ВИК Русе, инженер Милев, който ще даде и повече подробности. Какво е свършено до момента по проекта? До момента по проекта е свършена огромна част. Той все пак е на стойност над 134 милиона лева. От 5 договори за строителство, 4 са реално приключени дейности по тях и остава по петата, която е на 80% изпълнена. Тук от тази помпена станция до помпена станция трети подем са подменени двата основни довеждащи водопроводи за град Русе. Те са подменени, включени в експлоатация, тече в момента гаранционния им период. Изградени са 44 км канализационна мрежа в кварталите Средна Кула и Долапите, което е много важно за жителите в тия квартали, тъй като години наред бяха на септични изгребни ями и моя призив от края на миналата година за по-активно включване към канализацията от тяхна страна. Съм щастлив, че е възприет добре и към момента мога да кажа, че около 50% от жителите на тези квартали са присъединени към канализационната мрежа. В останалата част от града каква част от планираните дейности са изпълнени? Всичко, което виждат хората в централната част на града, е от 63 км водопроводи общо заложени по проекта, остава да се изградят около 7 км водопроводи. Така че в рамките на месеците юли и август, най-късно през септември, всички строителни дейности ще приключат. Нека да успокоим и хората от Русе и гостите на града. Това включва и поправка на настилката. Да, настилката винаги е била заложена и е включена в строителните дейности, както развалянето, така и възстановяването. Но част от улиците са предвидени да се асфалтират цялостно, за които имаме споразумение съвместно с община Русе. Така че тези, които са извън тези споразумения, се възстановяват в момента. Тези, които предстои да бъдат съвместно асфалтирани, част от тях се работят вече, улица Тулча, Солун е направена, в момента работят по Плиска, предстои до Ростол, така че част от улиците ще бъдат асфалтирани цялостно, съвместно. Част от нашия проект, част от общинските проекти. Буквално да обобщите с няколко думи, какво ще даде на Русе този нов проект, освен цифрите с километри подменена водопроводна и канализационна мрежа? Ами за нас това е важното, не асфалтовите дейности. За нас е важно, че осигуряваме сигурност на водоснабдяването за следващите 50 години напред. Всички главни клонове на града са подменени с чугунени тръби от етернитови. Главните довеждащите водопроводи са подменени и голяма част от водопроводите, които в централната част имаше водопроводи на повече от 100 години, които в момента са подменени. Благодаря ви много.
Чухте, уважаеми зрители, брусенци и гости на града, броени месеци остават до края на мащабния проект, много работа е свършена, малко остава и русенци ще се радват на по-чиста и сигурна вода. Към вас. Андрей, благодаря ти. Иронизирам аз и се правя на интерес на малко, за да е забавно. Обаче всъщност това е наистина огромен, наистина мащабен проект и браво на общината, че се е захванала с това. Жизнено важно е да взимат пример общините, които оставят хората си да бедстват с лоша канализация или водопровод, или изобщо без канализация.